Днешната инициатива е част от Международния ден на хората с редки болести, 29 февруари. На всяка високосна година се пада 29 официалния ден, когато не е високосна година, се празнува на 28 февруари. Тази година инициативата тук с художниците от художествената гимназия рисуват балоните с символи на редки заболявания са изрисувани. Самите балони с пациенти и в един час ще бъдат пуснати в небето. Това е традиционна инициатива за редките болести. Прави се всяка година, събират се много градове, международна инициатива и точно в един се пускат балони в небето с вдигнати ръце на знак на съпричастност. Така подкрепят хората, засегнатите от редки заболявания. 400 000 засегнати по европейски данни. Това е засегнатите в България. Семейство с пациенти с редки болести. Живеят в голяма социална изолация, неразбрани, неподкрепени. А вече на ниво лечение също така. Доста изостанало е лечението в сравнение с останалите европейски държави. България се нарежда почти на последно място по начин на лечение и по продължителност на живот на болните. 3, 2, 1! Хайде! Бойте си остана за това. Нека да се бъде. Тя изобщо не разбра, че трябва да пази. Нека не пази. Това снимам.